Здравейте, господин Манолов. Добре Здравейте. дошъл в нашия подкаст. Започваме с един въпрос, свързан с така вашето близко минало. Напоследък покрай Иран много е актуална радиоактивната тема. Вие като агент по прикритие във вашата биография имате интересни случаи в тази посока. Дали ще ги споделите с нашите зрители? Да, с удоволствие ще ги споделя. Да, че даже смятам да споделя един нов Чудесно. случай, за който абсолютно никой не знае. Чудесно. Но предполагам, искате да започнем с така наречената операция в Албена, лятото на 96-та година. Получихме информация, че руско-говоряща група, после разбрахме, че това са от републиките, бившите руски, в курорта Албена държат 6 ампули радиоактивен цези. Това много ли е? Направихме проучвания, оказа се, че е достатъчно цялото Черноморие да бъде заразено, в случай, че една от ампулите се счупи. Предвид сериозността на случая, реших аз да ръководя операцията, но и аз да се внедря вътре в тази група, тъй като не можех да рискувам живота на някои от колегите ми. И бяхме аз и моя източник, така наречен. Той не е агент, както много хора казват, той беше нещатен оперативен работник. Накратко разказвам, идеята беше да направим сделка за тези 6 ампули. Уточнихме цената $100 000 за 6-те. Да. Помолих за съдействие нашето министерство, което тогава ми оказа безценното съдействие да ми уреди кредит от банка и да изтегля на свое име. Щом са ви дали $100 000, пари. Дадоха ми ги. Да. Тъй като в службата имахме фалшиви долари, но ако тези момчета видят фалшиви пари, всичко щеше да приключи много зле за нас. Договорката беше ампула по ампула да се заменя, да се плаща. Имаше около 150 барети в околността. Всичко беше под абсолютен контрол. Започнаха размените. А кой месец се случи това? Лятото, август месец на 96-та година. Да, пълно с туристи. Дискотеките бяха пълни. Руснаците или рускоговорящите по-точно не бяха руснаци. Знам какви са, но не искам да съобщавам националности. Бяха изнервени, искаха да видят парите в кеш, бяха отвлекли източника ми за известно време, играеха на руска рулетка с него и заобщо беше много напрегнато. Отидох с парите, видяха ги и договорихме сделка за другия ден. Не, че не направиха опит по пътя от Албена до мястото, където се криехме да откраднат парите, но... Така. А каква е била целта им всъщност? Пари и общо продажба на наша територия. Просто навсякъде търсиха купувач, но просто бяха дотам дрогирани, изнервени, че бяха казали, че ако и този път не продадат ампулите, ще ги счупят в морето. Да. Тоест България не е била единствената страна, която са пробвали. Предполагам. Разбирам, да. Така и така започнахме размяната. На втората размяна вече бяха установени всичките техни бази, всички участващи в сделката. Пристъпиха баретите към арести, включително и нас ни арестуваха. Отварям една скоба, ритат доста силно, предупреждавам. Да не влизаме в предупреждавам. Контакт с тях. И така всичко приключи. А те знаеха ли, че вие сте... Не, никой. Аз бях шиптър, бях обрал цялото злато на службата, бях пуснал брада и с един мръсен сак с $100 000 и с една стара шиптърска кола се движих из региона сам. И така. Така, всичко приключи успешно. Бяха арестувани и разбрах, че след време, след съдебен процес бяха разменени по определени схеми за определени наши интереси. Всъщност този случай
Ви изстреля нагоре в йерархията. Да, тогава бях контраразузнаването, началник управление. Всъщност не ме изстреля, минах една степен нагоре, заместник директор станах. Да. И 3 месеца след това същия източник подаде информация, нещо, което никой не Да, знае. сега за него. Че в околностите на София са складирани 5 кг плутони. Супер сериозна информация. Започнахме проверки, започнахме работа по изясняването. Оказа се, че е истина. Отново хора от бившите съветски републики. Този път много по-професионални, на много по-високо равнище. Тогава опитах и прецених, че този път старата схема няма да проработи. Първо, защото не може да намериме толкова пари. Този плутон по съвсем други тарифи се продава. И второ, някак си не е сериозно Шиптър или някакъв друг да купува плутони. Търсихме ниво, търсихме представителство, търсихме начин всичко да изглежда максимално реалистично и тогава ми хрумна идеята да включим в тази операция директора на АЕЦ Козлодуй. Нито сме го познавали, нито е някакъв... Тогавашния, да, няма да казвам името. Да. Нито ни е бил сътрудник, нито някой го познаваше, разбира се. Имаше познат в службата, който ме заведе при него. Колкото и странно да ви звучи, той каза: да, готов съм, ще участвам в тази операция, ще направя каквото трябва. Отговорен човек. Отговорен човек. Тогава пък аз му обещах, че всичко, което правим, той ще присъства на всички съвещания, да знае какво се прави, да знае, защото риска за него ще бъде огромен. Отново започна проучването, той направи среща с хората. Следяхме ги, разбира се, няколко седмици. А те също искаха да си продадат стоката. Те също, да, искаха да продадат стоката. Стигнаха и до сделка. Още повече, когато шеф на АЕЦ Козлодуй предлага сделка. Това вече звучи сериозно, това звучи авторитетно. Непосредствено преди самата сделка, вече те му подсказаха и каква ще бъде схемата. В специални надуваеми костюми се слиза в едно подземие. Тези надуваеми костюми са точно за работа с такива много радиоактивни материали. Странно, но тогава директорът на Козлодуй каза: аз съм обличал такъв костюм, знам какво е и... Защо да е странно? Защото е бил в командировки, е ходил в други ядрени централи, знае за какво става и тогава ни го каза в такъв смисъл, че момчета, работата е сериозна. Щом ще се слизаш с костюми. Щом ще слизаме с костюми. Сутринта преди началото на операцията в един момент започнаха някакви угризения, съмнения. Направихме инструктаж на баретите за... Им бяхме обрали телефоните преди това. Те не знаеха какво ще правят. И по време на подробния инструктаж двама от тях припаднаха от тия корави момчета. Изобщо всичко взе да става истинско. Много истинско и много сериозно и почнах да се замислям, имаме ли наистина тези сили, тази 100% сигурност, че това може да го завършим до край и няма ли някакъв риск. Тези съмнения се задълбочиха. Директорът тръгна на среща, обаче в един момент просто преценихме, че не трябва да си играем на Господ. Всичко трябва да спре. Прибрахме баретите, прибрахме всичките наши автомобили и служители и решихме тази операция да приключи по най-баналния начин, чрез така нареченото японско преследване или японско проследяване. Всички участници започнахме да ги следим явно. Това е японско следене. Близко, явно. И съвсем естествено те се усетиха, разбягаха се. Плутония беше изнесен. От тях? От тях беше изнесен. Нямахме техническата възможност да проследим накъде. Но излезе извън България. Но излезе извън България. Проверихме мястото след това. Нямаше никаква радиоактивност.
Така че не зная тази операция безславно ли приключи или просто приключи така, както трябва да бъде, но имаше и така. Имало екшън, най-малкото. Имаше пак 96-та година. Да, същата година, 3 месеца след това. Добре, нека се върнем в 2025 година. Всъщност, аз ви поканих, за да говорим за нивото на опасност и за реалните и потенциални заплахи, свързани с кризата между Иран и Израел. Като тесен специалист в областта на сигурността. И така споделяте напоследък, че какъв би бил единственият отговор, който Иран би могъл да направи след бомбардировките от страна на Израел и Америка. Какво предполагате вие? Ами аз даже си позволих да го напиша накратко в Фейсбук. Да. Моето усещане е, че когато, образно казано, когато един човек е притиснат до стената и няма ход, да, от него могат да се очакват и доста непредвидими действия. В случая моето усещане е, че Иран би могъл да използва мръсна бомба, така наречената мръсна бомба, която е бомба без традиционния заряд на обогатен уран, но тези количества, 300 ли са, 350-400 кг обогатен до 60% уран, са достатъчни за направата на много такива бомби. Ако съществуват. Ако съществуват, Според вас съществуват ли? Според мен съществуват и то доста отдавна. Според мен отдавна не са там, където бяха извършени бомбардировките. В случай имаше едно предварително предупреждаване на двете страни, следвано от благодарности, но това е част от голямата игра, разбира се, ние не може да от нашата гледна точка да анализираме тези процеси. Все едно Иран е способен на такава стъпка, ако бъде притиснат. Тоест той все още не е така притиснат, според мен не е така притиснат. Според мен те като силени преговори на средно и високо ниво. Да. Според мен текат и друг тип преговори между други заангажирани държави. Примерно много интересна според мен е срещата Ердоган-Тръмп в Хага. Разбира се, никаква информация няма от тази среща, но веднага след нея протекоха някои събития, които, разбира се, не винаги трябва да се обясняват с тази среща, но някак си съвпаднаха поне по време. Настъпи едно раздвижване в Азербайджан, настъпи една малка нарковойна между големите групировки, занимаващи се с иранския наркотик. Нещо, за което никой не говори. Какъв тип е той? Всички говориме за нефт, за затваряне на залива, за големите загуби, а всъщност потока от наркотици от Иран на опиум и хероин. Както в Афганистан, да. Този поток от наркотици никога не е секвал и определени големи групировки държат този вид бизнес и в момента се наблюдава едно преразпределение, което нищо чудно да прерасне във война. В смисъл във война, нарковойна, която се различава... На държавно ниво, може би. Да, може и на държавно ниво да бъде. А ние все пак сме зависими от иранския газ, зависими сме от отношението на Турция и Азербайджан и другите държави от региона, тъй като там очакваме нашите енергоносители. Толкова години говорихме за този азерски газ и нефт. Той накрая взе, че тръгна. Пък сега да вземе да спре. Да, сега дай Боже да не спре. Няма да е добре.